Днес я си пуснал. Ще я пуснах. Я си пуснал и ще снимаш тук, че това е много голем шаран. Това е за да го качим в интернет. И шомите също, бе. Мале, то шаран, ако не е 15 кила поне. Това е големо прасе. Отивище, той няма да бъде скоро, той ще бъде половин час. Той няма да излезе такъв голем шаран толкова лесно. И само е така, ама той не бързай да видим къде ще отиде. Тати, качи шомите в интернет. Всичко ще качим, тати, ами... Това е много голем шаран, дано да го извадим, да покажем морта. Е това, драги зрители, окума карп плевен. Карп фишинг. Това шаран е над 15 кг. Гаранция. Аз си познавам въдици. И аз снимай малко върха на пръчката, пиле. Мане, дръж го внимателно. Снимай малко върха там. Гледай за какво стана просто. Да го направим като за истинско видео. Точно като истинско видео. Сега снимай тук насам и снимай пръчката и от време на време снимай водата с шаран. Аз преди малко я снимах за малко. Точно. И като вземе да сега ще снимам малко върха. Точно така. Като вземе да идва насам да се обръща във водата, ще го снимаш и там. Ходи, колко не сте фанан. Той няма да излезе толкова лесно, толкова голем шаран. Ще остава да асом пак. Не мога да асом на пелета. Гаранция ще шаран. И щом върви така по дъното, като... Сега ще имам водата за малко. Сом върви така плавно по дъното, не мога да сом. Сома бие резко, тати, прави дън, дън, дън. Това е шаран гаранция, обаче е огромен на пелета. Еми общо, взето фанаваме на всички въдици риба. Ако не ще я дой до брега, ще се събуи и ще нагаза аз кипчето, ще го гребна аз. Дема ти го по-отръва, да ма забираш на кипчето. Снимаш и тати има водата там и пръчката. Тика снимай сега мене малко. Преди малко снимах. Сега посадата снимам тебе. Преди път... Това ще е такъв тупан шаран, че си немате на идея. Ай така, жена. Ай ври малко нагоре на чистото. Я що не мана тия чехли ми са прана ученичка. Снимаш и тати там водата, жена? Да. Точно там снимам. Това е огромен жаран. Огромен. Дано да излезе, да имаме късмет. За скъсане и такова не мога става дума, ама да се не откачи. Тя път тръгна надолу да кева, майка. Да, ама... Лезе отдолу. Не мога да ковна и на двете наведнъж. Не може така. Как че не е удобно за снимане. Ами ни над нея, бе. На майка си газа. Успех да го изкара. Тука. Снимам водата. Снимай водата и пръчка. Снимай пръчка. Читама наблизо. Ай сега снимай водата так. Мале, мале, дръж телефона обаве. Фани го да, пиле, така ем да ни затапваш камерата. Я снимай малко тук макарата да видим. Що е сега като усети брега. Да продължавам ли с водата? Дай сега там във водата, да. Или даже иди там, иди ча при мама и да снима всичко. И мене, и водата, и всички шаран. Вижте, дай толкова чак на там вече. Е, тука ми го натопи. Шарана, после ще го снимам от по-отблизо.
там ти водата там. Да. Сега се приближа малко. За мощ нямам по-добре. Сега снимам във водата. Мекавай нама. Снимай, продължавай да снимаш ти. Продължи, не съм спрел. Окей. Ей, кава, ендиес, като пар. Ще ги спукам, вари назад, тати, да може да се вижда. Добре, че мога да спута така. Снимай. Налам ли на копченчето вече? Не, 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 снимай, снимай. Рано. Е, бато, ще рам малко, по-голем от другия. Не малко, ми мога. Ма снимай сега, не дей оти така напред-назад, ми гледай на камерата какво става. Не става, мене си виждам. Не видя нищо, ми видя мене си. Я се рана, виждаш ли? Не, само мене си виждам. И как тебе си виждаш? Е, от това слънче не мога видя нищо. Това като гледал стена. Мене че съм го познал на видео. Пелет! Драги зрители, така, сега да го премерим. Оставя мама на, е така, сложи на сухото пръчката. Чечо, стой така, снимай там, аз я взема кантар и ще го примерим. А така, както и да ги сложиш. Кажи ми! Ето сега. Е, така ще се скъса това. Чакай. Айде, де. Аз ще снимам номера на кантара. Девет. Девет и шестоти. Да, да снимам номера. Какво сега, друг ли удар ще има? Я, мамо, сложи кантара там. Тази стати сяда. Давам ли на копчето? Не, не. Сега ще правим още малко видео с шарана и го пускаме. Вижда ли се хубаво? Да, перката. Не, не, там на телефона виждаш ли? Да, виждам малко. Виждам те, виждам шарана. А така, а сега? Сега дай да направим назад и да направим снимка. Да, дам ли на копчето? Давай вече.